Днескашното видео реших да го посветим на храната, или по-скоро на най-скъпата храна на нашата планета. Нека се опитаме заедно да разберем кои продукти се считат за най-скъпите в света, защо това е така и дали наистина си струват своите пари. В това видео ще научите за най-скъпите и редки ястия в целия свят. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Приятно гледане! Сладолед от планината. Този сладолед струва 60 000 $. На пръв поглед може да изглежда, че има грешка в цената с няколко нули, но това не е така. Цената на сладоледа включва полет в първа класа до Танзания, настаняване в 5-звезден хотел, изкачване на планината Килиманджаро и неограничен сладолед, събран от върха на планината. Първата порция се приготвя от собственика и основателя на компанията Three Twins Ice Cream. Изключителността на този десерт предава факта, че според научни данни, ледените шапки на Килиманджаро може да изчезнат през следващите 10-15 години поради глобалното затопляне. Ако имате нужните финанси, може да комбинирате ваканция с вкусен десерт. Кралски стриди от Coffin Bay. Дори най-простите видове стриди се превърнаха в много скъпо ястие в наши дни. Те се приготвят по специални техники в най-добрите ресторанти в света, превръщайки тези морски обитатели в гурме закуски. Но може би нито един вид стриди в света не струва толкова скъпо, колкото кралските стриди. Coffin Bay, това е специален сорт, които се отглеждат в затворена ферма край бреговете на Южна Австралия. Една стрида струва около 75 $. Цената може да се преглътне, но всъщност и тази цена може да се обясни. Вместо обичайните 18 месеца, всяка стрида расте във фермата около 6 години и по този начин съдържа почти 10 пъти повече месо от обикновените, превръщайки го в истинско скъпо ястие. Хайвер алмаз. Стридата е шик, но ако искате да дадете на жена си наистина богат вкус, трябва да добавите хайвер на масата. Най-скъпият хайвер в света е хайвера алмаз. Струва около 35 000 $ за килограм. Такъв скъп хайвер със сигурност би се харесал от всички. Изискаността ви очаква във всеки един детайл. Дори самият буркан за този хайвер е направен от 24 каратово злато. Но защо е толкова скъп? Съдържанието в буркана е най-добрият подбран хайвер от рибата белуга албинос, който обитава Каспийско море. Високата цена на хайвера алмаз идва от там, че белугата хвърля хайвер примерно веднъж на 100 години. Обаче това не спира по-богатите и най-претенциозните от тях да дадат десетки хиляди $, за килограм хайвер. Безспорно, това е уникален деликатес. Този хайвер е уникален, луксозен и рядък, обаче дори не се доближава до лидерите в тази класация. Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете кои са те. Супа от птиче гнездо. Виждали ли сте някога в документалните филми за природата как гладен хищник се катери на дърво в търсене на птиче гнездо, което може да бъде съсипано? Може би много от вас са виждали това, но знаете ли, че не само животните, но и хората търсят птиче гнезда? Човекът не би бил човек, ако не би тръгнал по своят си път, което е изключително странно от гледна точка на природата. Хората в днешно време ловуват гнезда не заради птичите яйца, а заради гнездата им. Целта е да се превърнат в супа. Тази супа е популярен деликатес в много азиатски страни, особено в Китай. Супата от птиче гнездо се смята за едно от най-редките и скъпи ястия в света. Една супа ще ви струва от 30 до 100 $, а ако искате да купите цял килограм гнездо, тогава трябва да си отделите около 10 000 $. Такова разпределение в цената се дължи на качеството и плътността на суровините, които могат да бъдат напълно различни. В допълнение към това, високата цена се дължи на високият риск от намирането и сложността на процеса за почистването им. Сръбско сирене поле. Едно от най-изисканите и скъпи гурме лакомства в света е сиренето. Знаете ли обаче, че най-ценното сирене в света, наречено поле, не се произвежда във Франция или Италия, а в нашата съседка Сърбия. Освен това, не се прави от краве, козе или овче мляко, а от магарешко мляко. Точно така, по-точно магаре от рядка балканска порода. Сиренето се произвежда на територията на Сръбски природен резерват в околностите на Белград. За направата на 1 кг са необходими 25 литра магарешко мляко. Магаретата могат да се доят само на ръка, без никакви специални машини, който скъпява сиренето. 1 кг сирене струва около 1000 $. Както отбелязват гастрономите, това сирене е много нежно и вкусно и съдържа много калций и омега-3 масни киселини, така че определено се заслужава парите. Ягода Арно. Ягода Арно, това е десерт, който включва сладолед със специална кремообразна структура и нотки ванилия. Самият десерт се произвежда с най-пресните ягоди във Франция, подправки, мента и реколта от рядко вино от колекцията на Карл X, наречен Crystal Cave ликьор. Сервирането се допълва и от пръстен с 18 каратово розово злато с розов диамант. Бихте ли искали да чуете цената на всичко това?
За това вкусно изкушение трябва да платите 1 милион и 500 хиляди долара. Дали е скъпо или не, оставям вие да решите. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Бели трюфели Алба. Ако трябва бързо да превърнете най-обикновено ястие в шедьовър от скъп ресторант, рецептата е проста. Добавете бял трюфел към състава. Тези скъпоценни гъби са били високо ценени в готвенето още от древни времена. Особено ги обожавали римляните, които са смятали трюфелите за естествено лекарство и афродизиак. Сега тази гъба се счита за един от най-скъпите световни деликатеси, въпреки че е изключително трудно да се повярва. Те често се продават на частни търгове и в някои случаи могат да струват повече от злато, така че ценителите от цял свят са привлечени от тях. Феновете на белите трюфели споделят, че само с миризмата им човек може да се наеде, понеже имат силен и плътен аромат. Друг уникален плюс на белите трюфели е сезонността. Може да опитате тези трюфели само от октомври до януари, което прави белите трюфели едни от най-скъпите деликатеси в света. Цената на половин килограм бели трюфели могат да достигнат от 3000 до 23 000 долара, а някои проби от тези трюфели са били продавани на още по-невероятни пари. Например, бизнесмен от Хонг Конг е похарчил 160 000 долара за килограм и половина бял трюфел Алба. На друг търг през 2010 година са продадени бели трюфели за 330 000 долара. Платинена торта. Още на пръв поглед става ясно, че тази торта не е изобщо ефтина. Крайната й цена е 130 000 долара. Идеята за създаването на подобна торта идва от японският готвач и сладкар на име Нобу Икара. Тортата даже е била част в рекламната кампания на бижутата в Япония. Тортата е наистина уникална и изящна по своя си начин. Според създателя, платинените люспи се смесват с слоевете и с кремата, но те са напълно годни за консумация. Нямаме информация дали някой е посмял да опита от тази торта, но все пак и такива торти трябва да имат своите клиенти, нали така? Брилянтна плодова торта. Луксозните сладкарски продукти в никакъв случай не са новост и е трудно да забравим ягодите на Арно, които споменахме по-горе. Обаче в сравнение с тази торта, украсена с диаманти, ценовото ниво на ягодите Арно избледнява. Плодовата торта с диаманти е на стойност 1 милион и 650 хиляди долара. Трудно е да си представим подобна сума и торта. Между другото, в този сладък шедьовър има цели 223 диаманта. Сладкарят е прекарал около 6 месеца, за да направи тази торта чудо. Впоследствие диамантината торта е била поставена на показ в една от изложбите, направена от създателя й, като сладкарят е планирал да я продаде на търг. Кой според вас би си купил толкова скъп десерт за празничната трапеза? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Амбра. Това е рядко вещество с мистериозно и красиво име. Извлича се от океаните. Всъщност това вещество се произвежда от кашалотите, които не са в състояние да усвояват прекалено твърдата храна, като калмарите например. Обикновено големите сиви парчета амбра се намират на повърхността на океаните или по бреговете. Амбрата най-често се използва в света на парфюмерията, където се използват като фиксатор за аромата на скъпите парфюми, но се използват и в готвенето. Например, преди няколко века бърканите яйца с амбра се появяват за първи път в различни кралски семейства. Според експертите, смляната амбра, разтопено в масло, му предава уникален и деликатен вкус. Японски плодове. Японската кухня е известна със своят финес и висока цена. Това важи и за дините. Например, този уникален сорт се отглежда само на остров Хокайдо и се произвеждат само 10 000 бройки годишно. Тези дини се продават в специални черни кутии. Цената на една подобна диня е 250 долара. Въпреки това, един от много ценните екземпляри преди години е бил продаден за 6000 долара. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Ако видеоклипа ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!